Здравейте, приятели! Отново гледате Кот Хелт ТВ. Отново сте с предаването Активно без граници. Отново сте с мен, Чефо. И днес няма да ви представя някакъв спорт, както до сега. Днес ще се заровим в изкуството. Изкуството, при което средство за създаване на художествен образ е движението на човешкото тяло. Едно изкуство, неразривно свързано с музиката, чието емоционално съдържание намира въплъщение в композицията му. Изкуство, което може да се разглежда също като несловесна форма на комуникация между хората и даже между животните. Между другото, аз съм абсолютно въодушевен и респектиран едновременно. Така че, време е за танци! Добре, нека сега да започнем от самото начало, да разясним на нашите зрители, както и на мен, кой какъв танц е, понеже аз съм си малко пообъркан. Какво е бели денс, какво са индийски танци, какво е съответно къмършъл денс и така нататък. Нека да разберем първо за ориенталските танци, нали така е по-правилно да се казва? Най-правилно е да се каже ориенталски танци, да. Въпросът ти е какво са ориенталските танци? Ми да, и примерно има ли разлика с бели денс? Бели денс е част от ориенталските танци, един от стиловете. Подразделение. Да, точно така. Като цяло бели денса и въобще ориенталските танци, това е, много хора си мислят, че това е възхваляване, че това по-скоро е някакво съблазняване на мъжкия партньор или нещо от този сорт. А всъщност това е възхваляване на женствеността и плодородието. Ами те двете неща си приличат, да ти кажа, според мен, са взаимно свързани. Едно е да възхваляваш, друго е да си искаш. Да, има логика в твоите думи. Добре, много ми е интересно в крайна сметка, според вас аз за кой стил ставам повече? За бели денса или за къмършъл денса? Пебълс, може ли да дадеш малко така предположения? Насоки някакви, ами гледайки те, мога да имам някаква положителна настройка, че би ти лепнало къмършала, но... Ага. Нека си задам въпроса така. Да. В кой танц се изисква по-голяма динамичност, по-голяма ловкост, пъргавина, ако щеш, понеже аз съм си пословичен, нали, с неголямата така раздвиженост на тялото. С кое ще ми е по-лесно от двата стила? Сега аз, разбира се, съм крайно непозната с това, което се случва с ориенталските танци. Не мога да... си гледала се. И по масите съм била, ама това е друг въпрос, нали? Но все пак, говоряки за къмършъл конкретно, понеже това е много всеобхватно понятие. В смисъл, нямаш фиксирана рамка, какво точно представлява къмършъла. Къмършъла е много на база настроението на преподавателя, да, на това каква песен хванеш. Днеска да. Може да си рап, да си хип-хоп, утре може да си по-лиричен, по-нежен. Добре, горе-долу вече съм наясно с тези два стила, обаче с третия въобще не съм. Става дума за боливудските танци. Конкретно, много ми е любопитно, Иванка, ти ще кажеш, нужно ли ми е някакво актьорство? Понеже Боливуд, свързвам го предимно с това. Этот стиль танца вышел из кино, поэтому актерское мастерство было впереди стоящим. И соединение Индии с современными стилями и с актерской игрой делает этот танец уникальным. Този стил всъщност започна от киноиндустрията и затова актьорските способности на танцора са винаги излизали на преден план. Това е много добре, значи имам някакво преимущество, бих казал, тъй като съм дипломиран актьор, колкото и да не личи. Ти задаваш прекрасни въпроси и на мен много ми е приятно така да си комуникираме. Едва, но добре. Обаче, повече позитивизъм, окей? Okay? Добре, да. Така че сега тебе те очаква една малко, как да кажа, нелека задача. Uh-huh. Ще минеш три класа, съответно един по бели денс, един боливуд и един къмършъл. Добре. Повярвай ми, предизвикателството е доста приятно. Но накрая ще имаш по един изпит. При всеки един от нас. Разбирам. Ще бъдеш гледан, ще бъдеш оценяван, което е... Мога ли поне да си избера някой от тях? Мога, нали?
поне това право сте ми дали. Нищо не можеш да избираш. Имаш, а, имаш три класа. Аз искам да почна поне с единия, да, да си избера първи. Аз ще ги направя и трите. Ама поне първия да си избера. Става ли? Добре, окей, хайде. Някаква интуиция имам, че Бели Денса просто ще ми тръгне на късмет. Аз имам чувство, че ти от начало си го хванала Бели Денс и нещата отият на там. А може, добре. Нещо, може да се преквалифицирам, нищо чудно. Та, приятели, гледайте четвъртък 18.30 по Code Hell TV, Активно без граници. Следващия път, когато ще ви видите как затанцувам с моя приятел и гуру Семир ориенталски танци. И след всеки урок ще имам изпит, между другото наказание ще имам ли или? Разбира се.